Здравейте хора, аз съм Спрях ли ти Владо. то? Бях ли жестока? Сменя с Кофи Точките Оперезано. обрали ти. Моля се, Фети! Здрасти. О, мерси, Фети бой! Спрях ли? Уич! Спрях ли ти то? Мерси, Фети бой. Как беше по-нататък? Мерси, мерси! Мерси! Мерси, Фети бой! Thank you! Thank you! Махай саде, айде де, бързо! Ще трябва да пускам тока. Аз си гледам ръката, много е секс. Спрях ли ти то? Бях ли жестока? Не! Ей, добре де! Оу, you fucking Хасанова бич, не ми чупи вратата. Не ми зачупи вратата, ще чупя главата. Хайде, ще чупя... Чупим вратата, брат. Ей, педал. Спрях ли ти тока, бях ли жестока? Баба ти обрах ли? Up to heaven, went И в носа и го заврях. не дей така, момчето е в паника. Окей, той стъпва тайно във водата, докато аз пазя до щупенето на врата. Така, аз Иде са поетеса, си го намуши в тесната... О, Продължете. без такива лоши. Така слизам тук да... А, така... Сега се отправяме към втората врата, докато той ни... Атеканка! Гледайте, той ме гледа. Той ме гледа. И аз го гледам, и той ме гледа, Fucking bitch! и ние се гледаме. Воу, свеж. Окей. Спрях ли тока, бях ли Не. жестока, точките. Как бе? Батерията ми на червено, спрял съм тока. 3, 4, 5. Give me this. Къде е кола, бе? Къде си, бе? Тъп въглен. Ето тъп Така, въглен. това е затворено. He's a son of a bitch. Yeah, that's what she said. Така ли бе? Just another ghost, motherfucker. Добре, да си взема ли шанса като спринтирам? Не. Да си взема шанс като спринтирам, разбрахте бъде. Значи, ако нещо се случи с мен, с моето сърце, искам да кажа, нищо не оставям на никой от вас двамата, защото вие сте най-големите гадовиди, знам. Добре, травести, чао. Умири в кофе. Да, Там. София, сеете за нет. Fuck you, Thor! Nope. Какво беше? Тан. Бебе. Нещо хубаво, нещо така хубаво. Щупи вратата! Сега на къде се скрим? Влизай, влизай! Аха! А, така Брат. хубаво. Опа, да спрем това. Той гледаше точно срещу Ти мен. беше. Коя с хорор игра играш? Outlast. Да не опачи. Беше, не дай беше. Бей, ще се вземи се! Владо! Не ми отваряй шкафа, беше. Владо! А, Съвземи се! аз се съвзема във врата. Ти беше. Добре. Тука! Аха! Не може шкаф! Просто се остави да умреш. Да, Слава ето го Богу, ще. you freaking Просто беше! Просто Излез, излизай. Аз не съм тука. Ме няма, Тоше, ме няма. Ей! Заминавай Аз си. не съм беншето. Ще останеш. Внимавай Аха, с езика. заминай, Тоше. Мерси, Тоше. Ай, няма за нищо. да не играеш... Сол. Соуп? Сол. Сао, не. Ми. Не, Outlast играем, бе. О, батерия! Уиха! Up to heaven went away. Влизаме в шкафчето, защото това ни Така да прави секс. презаредим. Бате лъжиш. Опасност високо напрежение, стойте настрана.
Бате, почваме училище. О, О, брат! Някой има ли си идея какво се прави по психология? Нямам си не. и това е за хора с психологични проблеми. И тогава за колко имам като редовен час? И за какво може? Аз нямам психолог. Freaking bullshit! Run! Run! Please run! Run, bitch! Run! Freaking bullshit! Не таста! Не таста! Хора като него. Freaking bullshit! Freaking bullshit! Не! Молец! Не! Не сега! Не сега! Не сега! Не сега, молеца! Утре. Не, бързо шкафа! Утре, Бързо шкафа! утре. Бързо шкафа! Не! Бързо! Не, молеца! Молеца, не сега! Не! Сега. Признавам, това беше добро. Good job, son! Good job! Fuck yeah! Хора, сега пожелайте на мене късмет, защото Fuck точно yeah. сега ще спринтирам покрай този педерас. Той ли си? Не. Fuck! Той аз не съм, ама какво правя? Fuck! Кой ли съм? Не, тук, аз не съм тук под леглото. Не Оргазъм. съм тук под леглото. Заминай се. Let's do it, байши! Абе, вие получихте оргазъм. Оу, подклани ма. Добре, успях. Владо, аз успях да ги включа. Надявам се, че сега пак няма да ми се наебе играта, защото... Там успя. Не включим там, бе. Моля ти са. Що си мисля, че ще краш? Не! Не ме гони! Молеца, не ме гони! Мен ме няма! О, бате, Мен ме няма! Аз не съм тук! Майката. Тоше, мен ме няма! Careful, yo. Тоше! Защо крашва? Не дей, Тоше! Бате, крашва. Бате не. Вас е лесно, вие сте професионални манголенца и... Аха, пока Това беше от нас, са. Арчо. Тихо.